Здравейте, приятели! Аз съм Георги, ще направим един трик с карти. Картите са малко закъдени, но все пак това са ми първите карти. Сега ще направим един трик, който е нещо като телепатия, много интересен. Лично на мен това ми е любимият трик. Ето, ще разбъркам картите. Примерно 3 пъти, за да не е много пъти и защото аз не обичам, малко трудно се бъркат картите, но нищо, аз не обичам четните числа. Ето така. Малко, примерно 5 пъти, много не ми се занимава. Сега ще накарам зрителя да цепи. Без брекове и без други работи, ето, без търчащи карти и така нататък. Сега и аз мога да цепя. И имам нещо, сещате се, много интересно цепене, но обаче аз не го мога, но се опитвам да го направя. Ето, сега правим така. Нищо подобно няма, но сега ще разбъркам още веднъж. И ще ви покажа, че абсолютно никакво подрезва на карти. И сега ще помоля зрителя да си изтегля една карта. Аз се обърна. Готово? Да. Ето е тук. Ето така, за да не се вижда. Сега, искам да се съсредоточиш. Както и аз ще се съсредоточа, искам да гледаш в картите. Съсредоточаем си. Да. Осмица купа. Да. Провал е как? Да. Карта осмица купа. Страхотно. Надявам се трикът да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Довиждане. До другия път. До утре.